някаква старинна фабрика, ама за намарена, иначе много красива като сграда. Не знам дали се видя на видеото. Много красива сграда, обаче шо се така запусната. Гати, 24 км имам още до... Ей, много широка ръка, гледайте за какво става въпрос. Това явно, като има много вода отгоре, пролет, се пълни яко. Иначе много красиво. Огромна река, огромна. Сега ти кефа обаче да си имаш навигация. Може да си зяпкаш настрани и изобщо карта не отваряш. Едно време картата на вулана и зяпаш като луд. Са мацката и да си заспал, пак ще е такова. Говорих, че аз някой път не я обръщам внимание, тя се приказва. Аз така съм свикнал с нея, че не я обръщам много внимание. Палетата. Между другото, на това рамаркея не му държат възглавниците. Задницата е твърдо на земята и на всяка дупка подскача много яко. Сега на предишния адрес, където разтоварих, беше паднал, защото палетата на два реда. Добре, че беше леко, ама пак се беше повредил такива плоскости за окачен таван. И... тия снимаха там, писаха по фактурите, в чемерето нищо не писаха. Ама фактурата нещо писа на италиански тол с краката си. И... много е гадно без възглавници отзад. То, между другото, възглавниците... абе, има ги отдавна, сигурно 15-ти години повече ги има възглавниците, ама едно време беха на ресори рамаркетата, гледайте, чисто нови века. То това е някаква концесионерия, така на Фиат и век. Мегасторе. Ело едно и веко, къде са откачили тук. Бе, векото си е много хубава кола, само дето я плюят. Еха, ланчия тема, е такава ланчия, къде бех снимал. Това си е Крайслер, да? Volkswagen, Opel, Audi. То мост нисичък. Але, минах на милиметри. Защото то пред мен е по-нисък от мен, аз съм с високо ремарке. После като разтоваря тук, трябва да отида 30 от... долната страна на 30, подминавам го 30 и кажи речи на самата словенска граница ми е адрес, къде трябва да товара. Превишавате ограничението на скоростта. И тук 1000 км, нема и 1000 км и съм си в София. Уха. Ма има някакъв мотор, не мога скивам чингели, какъв е. Има 50 ограничения тук.
китайски магазин, чайна маркета, но е затворен. Това е 12 въз 15 на обед сега. Тук Северна Италия няма нищо общо с Южна Италия. Надолу е голяма цигания, докато тук те даже езика им не е същия като толкова е говорят надолу. Много по-различен. Има много немски думи, между другото, тук в техния език. Е, сега като... защото седех сутринта от 8 часа до 11, седях в тази фабрика, аз по фабрика, фирма, където трябваше разтовара. И едно пале, тия викат не е за нас, бе. Викам за вас, бе, фактурата. Вика, ние не сме поръчвали такова нещо. Звънех по спедиции, в фабриката звънях във Франция, защото от Рогвол е стоката. Превишавате ограничението на скоростта. И излезнах от фирмата, седях един час отвънка, пак звънях телефони. Накрая влезнах и им викам, абе, това пале е за вас. Дойде началник, собственика на фирмата. Той звъне, Лидъл има тук. После като разтовара, ако не са затворили. Въпреки че май трябваше сега да си напазарувам. Защото после, сега като отида, имам още 18 км до адреса, е 12 въз 10. Ще им фана обедната почивка на тия. Пич, какво правиш? Италянец, ама те... Гледай ги геловете как карат. Бац си тъпите копалета, не е истина. Това е някой педал. Гаранция на чисти 100%. Дядо ли беше, баба ли беше, нещо дърпо беше. А тия вел ейкви готини лъвове на това, тия вел колелистите са много опасни. Бреда се казва тази фирма, а Бреда е в Холандия. Принцип, гъпа готината къща. Това не е къща, е нещо, магазин ли е, какво е това?
планините са жестоки тук. Много красиви. Ресторанче готино. Хем магазин отстрани и ресторанче. Това Ченгия ли беше, бе? Малко старо. То вино сигурно продава тук. Това бъчва е изнесъл. Да, и това са лузя. Няма. Гледайте, това всичко са лузя. Тук и явно правят яко вино. Много готино филмче гледах с нощи и тази сутрин го догледах, защото съм заспал. Добра година или нещо такова се превежда. Съм такъв известен артист, ама нямам идея как се казва. Играе такъв английски, някакъв... как се казва, тия по борсите, където казват купувай, продавай. И един негов чичо почина и му... не му го завещава, не беше написал завещание чичото, но той му беше единствения наследник. Във Франция много готино такова имение с лозови насъждения и се оказа, че той прави едно от най-скъпите вина там. Няма ли да спреш? Майко мила, и това е Страда Статале. Даже няма осова линия по средата. Еха, я вижте. Дали не е Баровско това, а? Батикет. А, 15-минутно клипче. Сигурно няма да успея да го кача. А, е вандата. А, Благоевградски пасат. Ма не ми се видяха цигани тия вътре. Номер е... Пригответе се да завиете наляво след... Е, гати кеф. Майко мила... Къде наляло, бе? Тука пътя стана като за велосипеди. Е, гати. Тука сега няма разминаване с това. Давай, тука е по-широко, не в завоя. Не ми дигай ръка, Педро. Балкона ли че свала? Вземете следващият ляв завой. Ай, гад, тук е добре, че огледало са служили.
Абе, тази навигация не се побърка нещо. Не ме качва на джумалунгма. Тука, ако дойде камион отгоре, няма разминаване. С лека кола, криво-ляво ще се разминаме. Бати кеф. Стойч. Край, няма разминаване. Скидите, какво става? Италия. Даже не дигна ръка педала да каже мерси. Той каза мерси. Предишния изобщо. Аз връщам назад. То тъмерут седи и гледа. Гледам, има някакво... сега то лев завой, после един десен. Камбаните бият 12 часа, точно. Има песен на Металика с... не знам дали се чуха камбаните на запис. Точно 12 часа и... яко биеха. Бати местата разтоварваме. Тук кабел сега дали ще отида. Разминамо се на милиметри. Привели съм малко, ей. Какво ми пишете сега? Така, лира.
След колко ще си при клиент? След колко ще си при клиент? Ванче, Еленче, ще ви го пратя това видео да го гледате и вие ми кажете кога ще съм при клиента. Имам 6 км и 800 метра до там. Обаче, мога ли да каже човек кога ще си при клиент? Идея си на божа работа. Е, тук сега се сбутваме с някой в тази теснотия. Добре. Добре, само че тук нещо остава. Вземете следващият десен завой. Така. Майко, майко, майко. А, тази тесно линия. А, не, нормално. Или пък беше по-тесно линията. Тук по планините и в България по принцип. Гледам влаковите линии с такива то по-тесния стандарт. Теснолинейките. Вземете втория десен завой. Травесио 8 км. Половин часово клипче. Тук тия пътища са за такива, за мотоциклети, за пандички, за... Това беше някакво много странно фиатче, не беше панда, беше някакво пунто ли е, какво е. В топо има ограничение 50 и са забранени свирките. Превишавате ограничението на скоростта. Имаш знак, свирките забранени. А това е любимото занимание на италианците. Как е? Седи, чакай малко. Чеки малко. Опа, печкин седи тук да не изкочи някой. Уникални къщенца. Уникални къщенца. Така, травеси от 3 км. Така, какво беше тук? Via della Industria, аз кия на фирмата, как се казваше? Via della Industria 8. Stabilimento. Eurogips. Eurogips. Се казва фирмата. Оглеждайте си и вие заедно с мен за фирма Eurogips. Превишавате ограничението на скоростта. Мацката.
се шигува и защото няма време. 12 часа е. Само че ще им фана обедната почивка, гаранция. Часа и 7 минути е в момента. Фото зависи от мен го правя. Карам с 90 на места, където е 50. А, тук има направо знак за камионите задължително в дясно. Направо е забранено за камиони. Добре де. Да. О, интересно, фирмата е някъде там. Но има знак забранено за камиони. А. Наляво, ама мацката ми вика пак да обърна. А това некъде там е травесиото. Това са някакви травестити сигурно тук. Мацката, ти шегуваш ли се? Шегувка се нещо мацката. Да, това определено тъсно линейка. Чай да видим тук, мога ли да се мина или да направя обратен завой и си ходя по главния път. Аз кивам сам. Съмнява, че ще отидаме до там. Да пробваме обаче. Къде видя лев за вой? Не. Няма път до там. А имаше знак камионите задължително насам. Там да обърна. Некъде там е фирмата. Не е там. Че това е селото, а там ако има път, то ще е в другия край на селото. Такъв десен завой на мъцката е тук, някъде трябва да хода.
Сега тук нито има къде да се обърне. Кръгово ли? Добре, надясно и къде ще излезе мацката? Я ми кажи. Километра ми дал. Тук, ако тръгна в дясно, 15 км. А селото е тук. Завийте обратно. След това завийте наляво. Тук е бати теснотият. Тая навигация ми скъсва нервите. Травесио гард. Така, защо правим майтап с мен тази навигация? Добре, тук не може ли да се мине през селото? Така. През селото и сме точно там. Обаче... Обаче и тук има забрана за камиони. Следващия ляв завой е тук да завия. Ха-ха-ха-ха. Така. Травесио е забрано за камиони. Така, и тук има същия знак. Не дава да се минава през селото с камиони. Его Травесио. Зад мен има полицейска кола. Скарам с 90 тук. Така, пуснах гъста. Я да видим. Си преметна и колана. Видим. Се занимават ли с мен ченгетата или са тръгнали да се галат. Пак карам 60 в момента. 58. Сега ще паднем на 50. Да видя какъв съм съвестен. Превари и ченгетата и мене. Ама явно за мотопедките законите са други, не като за камионите. Пуснат бариерите.
то път ще завиеме мацката, да. Чай си махна колана. Еврогипс Травесио. Вие да индустрия 8. Що не си минах? Какво гледам знаците? Това е Италия тук. Кой ти спазва знаци? Виж, във Франция не мога да си правиш експерименти, ама тук... Ето са зона индустриале в дясно. Олимпиас. Гледайте като как коси тръвата. Пак ми дава да се върна на пътя назад. Да, то верно няма път тук. Добре, и там ли няма? Да. Там няма път. Това е вход за фирма Олимпиас. Значи то е затворено. Вземете следващият десен завод. Еми, какво правим сега? Стрелката пише за камиони само наляво. Се окаже, че има някакви каяви, има тук, може ли да се завие в дясно или как? Не, това е без изход става улица. Да. Бати готините къщички, какво ще кажете? Да, ама следващия десен завод е забранен за камиони, мацката. Ами, кажи как да отида до там. Via de Industria. Е, пак и тъпата работа. И тук е забранено, и там е забранено. Вкарам пък. А, я е там мацка. Спре да мина.